Класически автоджамбаз срещу професионалист. Шефе, разбирам те. Тия S-клас са топ, при нас ги имаме дизелчи, топалка. Казвам ти, като влезеш вътре, направо се пренасяш у небето. Благодарим ви много за интереса. Преди да продължим и да ви разкажа повече, кажете ми точно защо се насочихте към този автомобил и каква е основната цел, заради която го търсите. Окей, да. Окей, а имате ли предходен опит с вноса на автомобили от този клас? Прекрасно. Не, бате, слушай. Колата е буквално един собственик на под 30 000 км, има двузонов климатроник, дистроник, всички екстри батенце, което ти трябва за такава кола под цената. Напълно разбирам, господин Николов, записах всичко. Добрата новина е, че попаднахте на единствената компания, която прави този абсолютно премиум сервис. И преди да ви разкажа малко повече за автомобила, кажете ми каква е основната идея на това да имате този автомобил? Какво би ви донесло това, след като доставим автомобила за вас? Прекрасно. Въобще няма какво се преценяват, бате. Казвам ти, 19-ка джанта, нови гуми, вътре кожата блести, така е лъсната, казвам ти, такива ги вкарвам през една седмица. Всичко е повече от ясно и със сигурност ще успеем да намерим точния автомобил за вас. Кажете ми преди да продължа и да ви разкажа за точно две решения, които стоят пред мен. Ако едно от двете наистина ви хареса и е 10 от 10 от всички неща, които ми споделихте до момента, готови ли сте да действаме веднага или имате нужда от повече време, за да направим тази сделка? Веднага. Шефе, слушаме някакви договори, ти пращам, нещата са готови, тук ти давам сега по EasyPay или по Revolut, пускаш ми 1500 евро, аз уреждам колата, после ще преведем и другите мангиски и всичко е точно след 2 седмици идваш, стискаме ръчичките и тръгваш и нещата са топ и ще си много хепи, казвам ти. Имайки предвид всичко, споделено от вас до тук, за което ви благодаря, мисля, че имам точното решение за вас. Така че нека да ви разкажа малко повече за характеристиките, произхода и начина, по който се случва стъпка по стъпка, така че в рамките на следващите 3 седмици автомобила да бъде при вас.